или за главните герои? Някои от тези, които са чели романа на Ива Тодорова. Няма. Добре, това значи остава. Сетиш ли нещо, Анатолий? Браво! Браво, Анатолий Литков, който е изпълнител, музикален, спечели Човек с магия на Ради Радев, който издателството финансира изцяло. Мисля, че много ще се насладиш на тази книга, защото е фантастика и фентази. По-скоро фантастиката е повече. Интересна е. Следващата награда, която ще дадем, пак е на Ради Радев книгата. Човек с магия. Ето я, за тази награда се борим. Хубава книга, пак с фантастични разкази, пак на Ради Радев, пак спонсорирана от издателството изцяло. Коя е дамата, която твори фентази поезия и художник на корицата на Китка за обич от миналата година? О, не! Не. Ако някой е отворил на първа страница, имаме тук една Китка за обич, но няма да е честно. Не, сега корицата е правена по друг начин, не е рисувана, но миналата година е рисувана от авторка, която участваше също в сборника и твори в фантастика. Жан в стихотворна форма. Няма да се сети май никой. Ами тя не е много известна, защото за Китка за обич и за пролетна магия миналата година ми помогна за полиците и от тук натам ние си ги правим. Много ми се иска да дам тази награда. Тя се сеси. Браво! Браво! Представи се и кажи за твоята книга. Здравейте! Благодаря за наградата. Много се радвам да съм тук. Преди всичко, първо казвам се Ваня Йорданова и изключително съм щастлива за това, че попадам в една прекрасна среда. Отдавна не се беше случвало да се събера с автори, който да творят. Тук съм и заради издателството, но и заради Криси. Искам само да кажа няколко думи за Криси. Тя знае, съм казвала много пъти, непринудено, независимо от повод и без повод, Криси са моето вдъхновение. И Криси човек, който ми подаде ръка в най-важните за мен моменти и няма как аз да не съм тук и да паска това. Изключително вярвам в твоя талант, аз съм много щастлива за това, че ти вярваш в моя, когато имах нужди, когато наистина ти ми сложи криле. Мога да кажа за Криси, че тя е човек, който вдъхновява. И не случайно тази усмивка на нейното лице и бляска като че ме зарежда. Щастлива съм, че съм в нейния приятелски кръг, че тя ме е научила на много. Млад автор съм, имам за гърба си сборник от разкази, Криси е първата ми редакторка. Отдаде ми честта да оцени таланта, да оцени текстовете и да ги направим заедно в това неприятна книга и да ми покажеш, че напред творчеството е наистина прекрасно. Това, следващата Криси, тя заслужава много, както всички автори тук от издателството. Обичам те, Криси. Много благодаря за милите думи.